peeper. Получава ли си редовно съобщение за данъците? Що не си плащал? Срещу тебе има заведен изпълнителен лист за неплатени данъци. И още един. В полза на Кун Обенов. Взел си от него пари на заем и си ги върнал. Взимам ти кравата. Изкарай! Изнеси всичко от къщата! Жена и деца, господин Бирник, от лъжи, а? Не дай, а? Не дай. От лъжи. Този път отлагам. Но ако до Димитрова ден не ми платиш, ти взема всичко. Бог се съблека, не знаеш?